Здравейте, скъпи момичета! Докато си правях някакви неща вкъщи, ми хрумнаха някои неща, които искам да ви кажа. Веднага включих камерата, защото ако го оставя за по-късно, ще забравя. Това е доста интересна и важна информация, която ще ви бъде от полза, така че настанете се удобно, гледайте и слушайте. За тези, които не ме познават, казвам се Сабина Ракова и съм консултант по личностно развитие. За индивидуална консултация можете да се свържете с мен на лично съобщение. Това, което съм забелязала, е, че мъжете, които не ви харесват, използват умалителни имена. Миличко, бебенце, сладичко, секси, бейби, някои такива умалителни се използват, когато мъжът всъщност няма кой знае какъв интерес. И той много лесно може да ги използва. Той ги казва навсяка, не му представлява абсолютно никаква трудност да ви каже бебе, любов или нещо от този род. Мъжете, които обаче истински ви харесват, не само, че ще уважават вашите граници, но ще забележите по това как се отнасят с вас. Те ще повтарят много често малкото ви име. Забелязал съм, че когато един мъж има истински интерес към мен, той ми говори на име. Не използва бебенце, патенце и така нататък, а ми казва Сабина в края на всяко едно изречение. Дори един мъж да не ви харесва, той със сигурност ще ви уважава, ако ви говори на име. Винаги съм се чудила защо толкова ме привлича, когато някой ми казва името, когато разговаря с мен и вече когато насъбрах така опит и имам тази информация, мога да я предам и на вас, защото това означава само едно – уважение. Пак казвам, дори да не е влюбен във вас, дори да не ви харесва, той със сигурност ви уважава като личност. И това се личи по начина, по който комуникира с вас. Факта, че е запомнил вашето име и че го използва, определено означава едно. Аз те уважавам и аз те ценя като личност. Също така, ако той ви казва, още е рано да се видим, или пък няма да те следвам в социалните мрежи, защото все още не сме толкова близки. Или пък директно ви заявява, моля те, не дей да споделяш на приятелките си, че имаме някакъв тип комуникация, че се виждаме. Общо взето ви държи настрани и не ви позволява да говорите наляво и надясно за вашите отношения. Не иска да показва пред света, че има някакъв бейсик дори контакт с вас. Това означава, че със сигурност има друга жена. И вие сте просто една опция. Ако се появява периодично, да кажем 2 седмици си пишете, после той изчезва за месец, после пак се появява след месец, това означава отново, че или е бил обвързан, или се занимава с други момичета, но със сигурност вие сте една опция, той не ви харесва достатъчно и ви използва, за да се забавлява и да се развлича. Това си е самата истина. Той се забавлява и ви използва, докато не намери по-подходяща жена за него, някоя, която му е по-приятна. Ако той харесва всяко едно ваше стори, бъдете сигурни, че прави абсолютно същото и с всички други момичета в Инстаграм. Дори наскоро имах един такъв случай с една моя приятелка. Говорихме си за това, за лайквания на сторите и някакви такива неща и сверихме да видим кой ни е писал, кой ни е лайквал сторите и се оказа, че това са абсолютно едни и същи мъже. Те просто влизат, лайкват всичко наред, пишат наред и общо взето, която се върже. Ако искате да не се подавате на манипулации, аз ви каня да се запишете в моята абонаментна група Тайното ни женско общество, скритият файл, в което ще коментираме теми, свързани с отношенията, с женска енергия, работа с рода, самооценка и много други такива, като изобилие, манифестиране и много теми, много интересни неща се случват там, като за този месец обаче няма как да се включите, защото абонаментният план си е месец за месец, но ще се радвам да присъствате през месец април. Благодаря ви, че бяхме заедно и ви желая прекрасна вечер.